Но аз искам да използвам трибуната ви да се обърна вече към американското посолство и към западните посолства. Да не си затварят очите за пореден път какво се случва в държавата. Нека не се правим, че се случи, че това е политика. Нека не се правим на леви и десни русофили и русофоби, всичките, и да се изживяваме на каквото не сме. А просто да ни помогнат не с вербални декларации, които пускат за разни фондации какво ли не, а за реални резултати да се намесят в нашата, ако трябва, вътрешна сигурност, ако се налага, но хора от властта да отидат в затвора, защото ако се продължи по този сценарий, просто сме на път да станем проруска република отново. Тоест, хората започват да отвръщат глава от този тип политик, от начина по който се прави, не от демокрацията. От начина, с който се компрометира демокрацията. А тя се компрометира точно от такива лица, които са назначени да я компрометират, като целуват ръка на Запада, а в същото време сърцата се не изпълнят. Е, как в същото време, през цялото време Борисов, знаем и при предишния си мандат, изтъква това колко добре работи с американските служби, с всички западни служби. Вижте, нищо не знаете за Борисов. Това мога да ви кажа като за край. Разговорът за Борисов не е започнал. Добре, благодарим ви. Очевидно той с вас трябва да бъде по-дълъг. Полковник Николай Марков, останете с нас след реклами.